класната ни, клас Мирно. Здравейте, дами и господа, добре дошли в класната стая на живот. Вие сте с категория живот. Повишете своя успех и останете в час. Здравейте, скъпи приятели! Ако сте се затъжили за нещата от живота, значи сте попаднали на точното предаване. Започва категория живот. Настанете се удобно и слушайте внимателно. През следващия половин час аз съм Мира. Попадали ли сте на лекар, който ви говори повече за редките цветя в градината си, отколкото за болестта ви? Или на учител, който смята, че пропилява себе си, тъй като е роден да стане велик актьор? И изобщо не се интересува от детето ви. Изобщо на човек, който не си е на мястото. Или пък самите вие смятате, че сте родени за друго. Това се случва твърде често. Дори сякаш по-често, отколкото обратното. Рядко може да се качите в таксито на шофьор, който е щастлив от това, което прави. Повечето ви разказват някаква тъжна история, как са имали съвсем други планове, но ето че въртят волана в трафика. Най-често вина за подобен парадокс носят родителите, естествено водени от добри подбуди, от желание да осигурят на децата си безопасно бъдеще, те ги тикат към място в живота, което не е тяхното и по този начин ги осъждат на неудовлетворение. Днес, скъпи приятели, не сте объркали предаването, това не е семейна закуска, просто днес в категория живот се замислихме върху това колко е важно едно дете да попадне на своето място в правилния момент. А това също е важно нещо от живота, нали? Така че темата на предаването днес засяга всички, защото всички сме били деца и всички, дори да нямаме свои собствени деца, сме заобиколени от деца. Нека се опитаме да им помогнем истински. Адресите на радиото ги знаете. Пловдив, пощенски код 4000, Антим 1, номер 22, звукозаписно студио. И електронният awr-bg@abv.bg. Един градинар подарил расът на свой приятел, който имал портокалови овошки. Нека това да е дар за следващата ти продукция, казал му той. Един диригент подарил пакет на любимата му виолончелистка от целия оркестър. Прави го, понеже изключително дълбоко оценявам работата ти, обяснил и той. Един художник решил да се отблагодари на съседа си водопроводчик за извършената услуга и му връчил подарък. И така, портокаловият земеделец, талантливата виолончелистка и съседът водопроводчик решили да разопаковат подаръците си. Първият веднага засадил подарения му расът, очаквайки от него да израстат портокали. В крайна сметка, неговата оранжерия била предназначена именно за такава продукция. Ало растението се оказало с гъст листак и множество преплетени клончета. Той ги поливал, чакал търпеливо, но така и не успял да открие и един единствен портокалов плод. Поръсил почвата с специална тор за портокали, напръскал листата с специален хербицид за портокали, дори посипал малко пресен портокалов сок в корените. Въпреки това не се родили никакви портокали. Вместо това един по един започнали да напъпват хубави червени домати. Производителят се почувствал горчиво подведен. Виолончелистката много добре разбирала какво изпитва той. В подарения и пакет тя очаквала ново виолончело, а вместо това там има огромен червен акордеон. Тя умела да свири само на виолончело и затова решила да пробва да използва акордеона по своя си начин. Поставила един му край на пода, разпънала го нагоре и опитала да прекара лъка по разтегнатото му тяло. Успяла да произведе някакъв шум, но не и мелодия. Нещо дълбоко в нея й подсказало, че е станала жертва на жестокосърдечна шега.
Точно като водопроводчик. Той очаквал кутийка с отверки и чукчета, но вместо това заварил палитра с боички и четки. Озадачен, той все пак се захванал да ремонтира поредната спукана тръба с помощта на новите си инструменти, но четките отказвали да развинтват клапани, а боите не искали да запълват фугите. Той преблади се от тръбите с натежало сърце и съзнание за несвършена работа. Градинарят искал портокали, но му се родили домати. Виолончелистката произвеждала шум вместо музика. А водопроводчикът боядисал тръбите, но не оправил теча. Всеки от тях изходил от презумпцията, че в подаръка се съдържа нещо познато, а не нещо, което дарителят е решил. Всяка година Бог подарява на милиони родители чисто нови бебета. Някои от тях са се подготвили да получат портокали, виолончела или водопроводни инструменти. А вместо това от небето им подаряват домати, акордеони и акварелни бои. Тогава майките и татковците се изправят пред трудно решение. Да направим ли нашите деца по наш образ или да позволим на децата си да последват подарената им от Бога идентичност? Родителите имат уникална възможност да отключат в детето си вратата към необикновеното, нестандартното, нетипичното. Ние можем да подсилим или обратно да потушим, да освободим или пък да угасим дарбата на нашите деца. А те ще прекарат целия си живот облагодетелствани или обременени от нашето въздействие. Кой разполага с по-голяма възможност да помогне на нашите деца, да намерят центъра на собственото си трептене и да заживеят в него? Как я използваме? Божието Слово ни призовава да го правим. Слушайте се внимателно в следната повеля, която си заслужава да бъде окачена във всеки родилен дом. Възпитавай детето си в пътя, по който трябва да върви, и няма да се отклони от него, дори когато остарее. Текстът е от Притчи, 22 глава, 6 стих. Обърнете много специално внимание на този стих. Не дайте да си го тълкувате последния начин. Ако вкарам децата си в правия път още от малки, те никога няма да го оставят. Ако ги натъпча с библейски стихове, духовни уроци, проповеди и поуки, те може и да се разбунтуват по някое време, но в крайна сметка ще се върнат обратно. Тази притча въобще не обещава нещо подобно. Спасението е единствено Божие дело. Добрите родители биха могли да подготвят почвата и да засеят семето, но единствено Бог може да предизвика растеж. Майките и татковците могат да отгледат дете с меко сърце, но не могат да контролират всеки избор на това сърце. Да насочваме децата по правия път, да, разбира се, но да ги задължаваме да поемат по него, не можем. Тогава, каква е вестта на този библейски стих? За да се научите да харесвате домати, за да оценявате звука на акордеона, за да прилагате боите върху платно, не върху мивка, гледайте всяко дете като книга, която трябва не да се пише, а да се чете. Много точна мисъл. Наистина, ако по-малко пишехме в децата и повече ги четяхме, щяхме да избегнем много грешки. Какви други поуки можем да извлечем от този наистина златен текст от Притчи, 22 глава, 6 стих? Ще чуете след малко, скъпи приятели, така че останете с нас. Телефонът, на който можете да ни търсите винаги, когато имате да ни кажете нещо, е 032-633-533. Това е категория Живот. Аз съм Ради. Не сменяйте честотата. Thank you.
Категория Живот продължава с темата за правилното ориентиране на децата към тяхното място в живота. Библията ни предлага един наистина златен текст – Притчи 22 глава 6 стих. Възпитавай детето отрано в подходящия за него път и то не ще се отклони от него дори когато остарее. Еврейската дума «възпитавай» в този текст произлиза от един корен, който буквално означава «създавам жажда у някого». Акушерките в древния Израил са пробуждали жаждата на новороденото, като са потапили пръст в купичка с нарязани форми и са го пъхвали в устичката на бебето. Следователно да възпитаваш някого означава да се научиш да събуждаш неговата жажда. Родителите трябва да събуждат жажда в подходящия за него, т.е. за детето път. Малкият предлог в показва, че детето трябва да бъде насочвано според някаква предварително зададена вътрешна настройка. В еврейски език думата път има значение на начин или модел. Вижте как същата дума се използва в 30 глава на Притчи, 18 и 19 стихове. Три са, които са твърде чудни за мен. Четири, които не разбирам. Пътя на орел във въздуха, пътя на змия върху скала, пътя на кораб сред морето и пътя на мъж при девица. Съществителното път тук изразява някаква уникална и специфична характеристика или способност, била тя в орела, в змията, в кораба или в човека. Ако възпитавате детето си в пътя, по който трябва да ходи, това означава да настройвате себе си към вродените черти и способности, с които то е дошло на този свят. Същата дума би могла да означава и наклонност или огънатост. Псалмисът прибягва до нея няколко пъти, когато иска да опише как се опъва лък. Бог меча си наостри, огъна своя лък и го приготви. От седмия псалм е този текст. Безбожниците запъват лък, приготвят стрелата си на тетивата, за да устрелят в мрака правите по сърце. Отново тази дума е използвана в Псалом 11. Стрелецът зарежда оръжието и се прицелва с него. В мига, когато вашето дете се ражда, Бог е направил същото. Той вече е огънал вашето дете в определена посока. При раждането той ви връчва един опънат лък и ви заръчва да го пазите до деня, когато трябва да се отпусне. Възпитавайте детето в пътя, по който трябва да ходи. Прочетете програмата, която Бог е заложил във вашия наследник. Не гледайте на бебето си като на празен лист хартия, който очаква вашата химикалка, а като на вече написана книга, която трябва да бъде изследвана. Невръстното ви пеленаче е предварително заредено от Бога. Някъде дълбоко в детето ви са записани неговите силни страни. Вашият тинейджър е поставен в началото на предварително обмислена траектория. Бог ви е предоставил един 18-годишен изследователски проект. Запитайте себе си, партньора си и приятелите си какво всъщност отличава вашето дете от останалите. Детските тенденции са предвестници на определени способности в зрелостта. Прочетете ги, разкрийте ги, утвърдете ги, насърчете ги. Погледнете, например, Йосиф от Библията. На 17 годишна възраст той вече тълкува съновидения и вижда себе си като водач. Когато порасва, той ще се занимава именно с това. Ще тълкува виденията на египетския фараон и ще поеме управлението на цялата египетска империя. Малкото овчарче Давид демонстрира две заложби в битка и в музика. Като дете той убива последователно един лъв и една мечка. И същевременно свири на арфа с забележителен талант. Кои две занимания ще доминират зрелия му живот? Битките и музиката? Във военните си операции той покосява десетки хиляди, а съчинените от него песни продължаваме да пеем до днес. Дори Исус изявява наклонност още от детските си години. Къде откриват Йосиф и Мария своя изгубен 12-годишен син? В Лука 2.46, припомням ви, четем, след три дни го намериха в храма, седнал между законоучителите, че ги слушаше и им задаваше въпроси. Дърводелецът Йосиф открива сина си не в компанията на други дърводелци,
а сред учителите на вярата и тълкователите на Тората. Дали този ранен интерес е предвестник за бъдещето му? Без никакво съмнение. Дори и неприятелите на Исус също се обръщат към него с титлата Рави. Дърводелският син Исус още от малък изявява сърце на равин. Нещо повече, май дори долавяме известен укор в неговите думи към обезпокоените родители. Защо ме търсите? Не знаете ли, че трябва да бъда на разположение на своя отец? Сякаш този миг им е казал, досега вече трябваше да видите какви наклонности имам. Вече живея 12 години под вашия покрив. Вие познавате ли сърцето ми? Какво да кажем за вашите деца? Познавате ли техните сърца? Откъде ще дойде техният успех? Какво точно трябва да наблюдавате? Как да разчитате правилно сигналите, които виждате? Как да постъпвате в различните етапи от живота на детето? Ето въпросите, на които ще продължим да търсим отговор, скъпи приятели. Затова не смените честотата. В интернет може да ни слушате в нашите сайтове awr.org и awrsdabg.org. Можете да ни намерите и във Facebook като Адвентно радио България на кирилица. Това е категория Живот. Аз съм Ради. Връщаме се след минути. Здравейте отново, аз съм Мира. Вие слушате седмичното предаване за нещата от живота на радио Гласът на надеждата, категория Живот. Как да разберем какви са заложбите на едно дете, къде е неговото място в живота и как да му помогнем да стигне до там, за да бъде един ден удовлетворено от съдбата си. На този немаловажен въпрос търсим отговорите днес. И така, какво да наблюдаваме в едно дете, за да открием най-доброто бъдеще за него? На първо място – уменията. Кои са тези способности, които идват на детето от ръки? На 2-годишна възраст майсторът пианист Ван Клибърн изсвирил на пианото някаква мелодия, която чул да се преподава в съседната стая. Майка му забелязала това умение и започнала да му преподава ежедневни уроци по пиано. Така това хлапе от малкото гърче Килгор, щата Тексас, спечелило първия международен пиано конкурс Пьотър или Чайковски в Москва. Защо е станало това? Отчасти, защото един родител обърнал внимание на неговата наклонност и му е помогнал да я разработи. Наблюдавайте страстта на детето си. Писателят Джон Ръскин е казал: кажи ми какво харесваш и аз ще ти кажа що за човек си. Какво харесват вашите деца? Какви проекти ги грабват? По кои теми забелязвате, че техният поглед започва да се рее за мечтано? Когато говорите за числа, или за цветове, или за събития. И още нещо е важно – подбудите. Боровете се нуждаят от различна почва в сравнение с дъбовете, както са цъфти при различни условия в сравнение с розата.
Какво да кажем за почвата и обстановката, в която израства вашето дете? Някои деца обичат да са в центъра на вниманието, други предпочитат да се скрият в тълпата. Едни работят най-добре при строг контрол, други обаче имат нужда от свое собствено време, в което да се подготвят. Някои се справят добре на училищните тестове, други изпитват огромен интерес към съответния предмет, но се парализират, когато дойде време за изпит. Какви неща мотивират вашето дете да разгръща потенциала си? В колежа Ръш Лимбао имал тройка по риторика. До днес не може да си представи живота без своето популярно радиопредаване. Приемният изпит по алгебра в Уест Пойнт едва не скъсал Омар Брадли от мечтите му за военна кариера. Той все пак успял да се промъкне в академията с една от най-слабите оценки. Но с течение на времето се издигнал до генерал с 5 звезди на пагоните, на когото бил поверен животът на хиляди войници и техника за милиони долари по време на Втората световна война. Всеки от нас има различен набор от подбуди, които ни подготвят да се реализираме. Какво стои в основата на мотивацията на вашия наследник? И още нещо, на което може да обърнете внимание, и това е енергията. Преди Голда Мейер да поведе Израел във войната през 1973 година, тя е водила своя собствена детска война срещу обществените училища в щата Милуоки. Организирала някаква кампания да се заклейми изискването бедните ученици да са длъжни да си закупуват учебници. На 11 годишна възраст успяла да наеме зала, събрала средства и убедила сестра си да рецитира някаква социалистическа поема, след което самата Мейер се обърнала към събралите се хора. Предния ден майка ѝ е подканила предварително да си напише изказването, но бъдещият лейбористски министър-председател на Израел отказал категорично. «Изобщо не разбирам, защо трябва да го пиша», обяснява тя по-късно. «Тогава просто бях убедена, че като изляза на сцената ще кажа точно това, което искам». Е, подобно на Голда Мейер, някои от нас са родени да ръководят, докато други са дошли на този свят със склонност да следват. Когато преценявате откъде децата ви черпят своята енергия, коя от следните фрази по-добре би характеризирала техния темперамент? Елате след мен всички. Или, ако ми трябва помощ, ще ти кажа. Или, може ли да опитаме заедно? Или пък, кажи ми какво да направя и ще го направя. Недейте да нарочвате самотниците като надменни хора или дейните деца като арогантни. Може би просто те са такива, каквито са. И последно, кое е онова нещо, което децата ви най-силно харесват? Какво им доставя удоволствие? Кое предпочитат повече, пътуването или пристигането? Обичат ли всичко да им е ясно или предпочитат да живеят в приключения? Едно нещо би превъзбудило едно дете, обаче би приспало друго. Апостол Петър, например, е изпитвал предпочитание да задържа лодката уравновесена, докато апостол Павел точно обратното обичал е да клати лодката. Умение, страст, подбуди, енергия, харесване. В ръцете ви е връчена книга без заглавие. Прочетете я внимателно. Имате CD албум без корица. Прослушайте го старателно. Остров без обитатели. Проучете го бдително. Възпротивете се на импулса да озаглавите прочетеното преди да сте го довършили. Проследете наблюдателно уникалното детство на вашия наследник. Кои неща биха характеризирали неговия житейски успех? Изненадани ще останат онези родители, които се стараят да наблюдават. И благословени ще бъдат техните деца. На родителите Бог не предоставя празни ръкописи за попълване, а по-скоро закодирани тайни, които трябва да се разшифроват. Изследвайте децата, докато можете. Най-големият подарък, който бихте могли да им дадете, не се състои във вашето богатство, а в помощта, която ще им окажете да открият своето. Надяваме се да сме били полезни както на вас, така и на децата ви, скъпи приятели, а и на децата около вас, дано всеки от нас помогне за израстването на един бъдещ, щастлив и доволен от живота човек.
До чуване, до следващия път.